Опера на цената на билетче за градския транспорт. Това се случи в Стара Загора в музикалния автобус, който премина днес по линия номер 9 в града. Артисти от Държавната опера поздравиха пътниците, които имаха късмета да се окажат на спирката в точния момент. Популярни оперни арии прозвучаха под съпровод, само на цигулка, а въпреки необичайната сцена, певците не се отказаха от реквизита си. Коледният музикален поздрав е първият подобен в града. Много ми хареса и останах много очарован. До сега не съм бил на такова представление. Ходите ли на опера? Не, не съм ходил. Сега за първи път чухте опера? Да, и ми хареса. Ходите ли по-често? Мисля да отида, да. Не ми се е случвало да продавам билетчета за оперно представление до сега.